Ти готов? Ай, коментирай се. Часът? Часът е 2:56. 2:56. 13.5.2012. Така. Сега, дами и господа, ще снимаме как Макс Волюм празни бурето. Да видим какво ще стане. И така. Ето, значи, отвъд тази врата. Стига. Малко му. Все пак може да снимам силуета му, докато празни бурето. Ето го. Ето го това. Чува се. Човек да не изкръщаш кенефа. Пусна се. Я сега се измий направо, измий се. Как коментира отвътре обаче. Много злобен. И това е iPhone. Шатери. Това е 4 iPhone. iPhone 4. Свине. А това е смъсла с кашкавал. Това е... Бакарията. Ама направим интервю. Как се чувствате? Как се чувствате? С празно буре. Ние сме репортинги. Как се чувствате? Как се чувствате с празно бурето? Моля, дайте. Моля, дайте интервю за бурето. Бурето е, как е бурето? Снимайте, ще видим. Може да видим бурето. Бурето е по... На лагер никой запуши туалет. Не е вярно! Мишо я запуши, не. Всички те викат. Мишо. А как може да пушиш туалет? Мишо я запуши. Мишо дед беше срам в туалет. Си пърнал хартиите. И накрая туалет се запуши. Ела едната ме сяха. Що ти клас беше? Мини дед слагахме една цяла топка хартия в кенефа. И тя по тръбата отишла в другата страна. Ай, спре го, човек.